Здравейте! Днес искам да ви покажа ето тази нова книга, която си купих съвсем наскоро. Тя е издание на Лен Пъблишинг и е за бордиране върху плетиво. Авторката е Джудит Гъмлих. И самата книга е с много красиви снимки. Започва първо с няколко въведения от редакторката и от самата авторка. След това Джудит ни води от самото начало на бордерията през материалите, които са ни необходими за работа. След това има глава в това как точно се работи с гергефа и самата бордерия. Тя винаги препоръчва да се направи една малка проба, за да ви е по-лесно след това да бордирате мотива върху съответно жилетката, шапката или каквото сте си избрали. Също така се бродира върху ето този материал, който признавам си, не знам как се казва, но върху него рисувате мотива и след това бордирате. И след това, когато мине през вода, изчезва и остава всъщност самата бордерия върху плетивото. Ето тук тя показва как се копира. Така. След това говори за различните методи на бродерия и в следващата глава за самите бодове. Да, ето тук са бодовете и всички бодове, които се използват в тази книга. Тук показва ето тази бродерия с копринена панделка, която всъщност също може да се прави. Ето тук има обяснения, една глава за бордирането с такъв вид панделки. След това имаме глава, в която се обяснява цветовете и контраста, кой цвят, кой си отива, как е, с кое контрастира по-добре, дали искаме бордерията ни да е с по-висок или с по-нисък контраст. И така. И след това ни показват вече самите модели за бордерия. Като те варират, има някои, които са много лесни, до някои, които са доста по-сложни, в зависимост от нивото на човека. Ето този на мен много ми харесва и ми се струва достатъчно лесен, за да се пробвам да си направя бордерия на шапка, и като цяло ми се струва по-лесно да започна от шапка, защото по-бързичко ще се изплете и след това ще мога да се пробвам да бордирам, отколкото с пуловер. Ето това също е много красиво. Ето. Другите ми любими мотиви са на ето тези различни боболечки. Смятам, че ще стане много симпатично на един пуловер да си ходят различни боболечки. Много би било готино, според мен. Така, ето тук е показано това, което обясних в началото, че е добре да се започне да се направи първо една такава проба, преди да се бордира върху дрехата. Ето нещо доста по-сложно. Това е някакси по-детски мотив. И така, тук има и една глава, в която тя показва бордиране на по-дребно. В случая са ръкавици. И най-накрая, най-отзад на книгата е ето тази голям лист с хартия, върху който са нарисувани всичките на едро, на
по-голям формат всичките мотиви. Ето, така. И сега това, което си мисля аз е, че тези големи мотиви могат да се използват те, но реално може да се копира и от самата книга, когато ви трябва мотив за нещо по-дребничко. Например, за ръкавиците или за шапката. Защото това са доста големи модели в случая. Ето ги и моите любими насекомки. И така, да, това е книгата, която исках да ви представя днес. Благодаря ви, че бяхте с мен и до скоро!